Уважаеми зрители, много известни личности се включиха в една благородна кампания в края на годината. Те направиха календар с така наречените слънчеви деца. Това са деца, родени с една хромозома повече от останалите. По-известни са като деца с синдрома на Даун. За тях се говори много малко, затова реших да ви ги покажа. Вижте само част от снимките за календара. Хиляди истини, от други разказани. Всеки има в себе си една от тях. А ти дали я откри? Хиляди възможности не сме ли изпуснали? Да направим нещо малко, но за някой друг. Ще можеш ли и ти? Колко малки сме били за големите мечти. Бягахме излъгани и боли. Бяхме сами, толкова малко ни дели от големите мечти. Бягахме излъгани, но можем да бъдем заедно, да бъдем с теб едно. И така при мен са Силвия Вълчева, Тони Маринова. Добре дошли. Добре За много години. Как сте? за поканата. Великолепно. За мен наистина е чест този наш материал да има национална премиера. Защо? Той е длъжен да има национална премиера. Хубавото е, че За нас е чест. Благодаря ти, Росене. Замислих се преди да дойда насам, че е хубаво да се говори. Нека говорят за нашите деца и да се види тяхната слънчева страна. Я да покажем тук. Ето го календара. Календара. Това е най-топлата усмивка на света на това малко момиче, което... 4-годишната Аника. Разкошна фотосесия, една от най-прекрасните. Между другото, фотосесиите с Руслан и с Силвия се случиха така. Да. С невероятна спойка между тях. Детето самото то предразположи, макар че когато дойде не беше никак в добро настроение и беше така дори леко воинствено настроена към всеки, който искаше да й пипа солетите или да й закача играчките. Но когато влязахме вътре, никой не ме е гушкал толкова, никой не ме е гадаличкал толкова и не ме е размивал толкова, колкото Ани. Защо го правиш, Силвия? Защо подкрепиш тази кампания? Аз не мисля, че ти би отказал, ако те поканят и не познавам човека, който би отказал. Моята лична мотивация е, че... Ти си ангажирала повече от нормалното ангажиране. Повече, защото не с всичко, с което ми се е случило да ми бъде предложено, но нещата, които са ме намерили, които са стигнали до мен и които са ме докоснали, определено са ме ангажирали изцяло. И съм сигурна, че тази медийна популярност, на която се радват някои актьори и публични личности, трябва да се използва точно с тази цел, за да се говори за неща, за които иначе се опитваме да мълчим. Това е целта на календара? Целта на календара е да се покаже наистина на света, на България, слънчевата страна на нашите деца. Защото в обществото все още има предразсъдъци към тях. Смята се, че от тях нищо не става. Лекарите в България продължават да насърчават родителите на новородените дечица, да ги изоставят в кошчето за деца с увреждания, социалния дом, да не си усложняват живота и, за съжаление, хората се подвеждат, защото и аз ги разбирам, аз минах оттам. Аз минах през ада на собствените си предразсъдъци, защото когато се появи моята дъщеря, също не бях готова за диагнозата синдром на Даун. Аз мятах, че това е нещо обричащо. Защо ги наричат слънчеви? Слънчеви, защото няма по-позитивни същества от тях. Усмивката е тяхната визитна картичка. Те те обгръщат с една мекота, с една ласка. Те са хора, които нямат задни мисли и наистина имат една хромозома в повече и като че ли една усмивка в повече. Винаги, за всеки и във всяка ситуация. Ти, Силвия, как ги усети? Аз отидах с много мрачно и потискащо главоболие, което не ме характеризира по принцип, т.е. не ми се случва често. Едно сърцебиене. Да, неистово сърцебиене. Чувствах се така прединфарктно зле, но не се отдадох на това настроение.
Факт е, че излязах по-здрава, отколкото влязах. И Тони ми разказа, точно това исках да я подсетя, за едно детенце, което така лекувало майка си. Тя казва, какво ми даваш? Какво ми даваш? Тя казва, давам ти лечебни хромозоми. Да. Те ми дадоха тези, които им бяха в повече. Това е всъщност Климент, който го видяхме с Тити Папазов. Да. Той е уникален. На неговата майка е виновничката Вили от Сандански да го има този календар. Една сутрин октомври каза, защо не направим календар. И с този календар, като обърнем внимание на хората и на света, че тези хора, тези деца са си наши деца и са си повече от нормални деца, ще подкрепим хората, които искат да се отърват наистина от този куфър, защото го смятат, че на него стои етикета ненужно, трудно и болно дете. А това дете, поставено в семейни грижи, обичано, облъчвано с любов и топлота, е едно повече от здраво и повече от щастливо дете. Знаеш ли по време на бременността, че има... Не, категорично. Аз, независимо, че имах много следена бременност с всичките пренатално диагностики модерни, които се правят. Ти си наш колега журналист, да точно за зрителите. 9 години правих здравно предаване, т.е. наистина съм един грамотен човек и моята история е точно пример за това, че може да се случи на абсолютно всеки, че никой не е застрахован. И именно за това ние трябва да възпитаме това общество да бъде толерантно, но не само на думи. Не е ли толерантно обществото? Как ти го казаха по принцип? По възможно най-грубия начин, 10 минути след раждането, жена, дежурен неонатолог дойде и ми хвърли просто и така тази диагноза. Какво разправя? Детето със синдром на Даун. Да, и аз съм виновна, че не съм направила амниоцентеза, за да диагностицирам това по време на бременността. Шока, между другото, аз съм една от малкото, които не е пострадала от лошо отношение на лекарите, на моите лекуващи гинеколози. Напротив, те се държаха изключително мило с мене, подкрепяха ме. За тях беше по-голям шок, даже бих казала, отколкото за мен. И аз не им се сърдя. Даже до някъде съм благодарна, че те не го видяха, защото аз нямаше да имам шанса да гледам и да съм майка на това уникално дете. Как се почувства като чу диагнозата? Как се почувствах? Аз просто даже не знам как оцелях, защото в този момент наистина мислех, че живота ми е свършил. Аз не можех категорично да осъзная това, което чувам. И точно това, което преживях, ме държи сега толкова силна и толкова нахъсана да се боря срещу цялата тая действителност, защото всеки ден в България, някъде в родилното отделение се случва моята история. Всеки ден някой си позволява подобно грубо отношение, изоставят се деца, хората провалят живота си, защото чувстват вина, тези деца пък вече са оставени на произвола на съдбата, знаеш какво се случва. И точно заради това няма да спра да се боря и да ограмотявам това общество, че не бива така. Добре, нека се срещаме с други родители на деца с такъв проблем. Нека да видим за какво говорят те. Сина ми се роди преди 2 години. Аз съм зъболекар, направих всичките необходими изследвания, които трябва да се направят. И 4-тия месец разбрах, че имам много голяма вероятност да имам дете с синдром на Даун, като риска за синдром на Даун беше 1:15. Говорихме с съпруга ми и решихме, че каквото и да е детето, няма да го махнеме. Моите деца са близнаци. Това е Божидара, а братчето и сме го оставили вкъщи да се гледат с баща си. Забременях инвитро, без да имам някакви проблеми по време на бременността. Радостта беше голяма, защото направихме доста опити и бяха много чакани бебета. За жалост обаче, след като родих и доктора, който ме наблюдава през цялото време, ми беше споменал, че едни 5% от всички наблюдавани бременности не може да се открие, че има някакъв проблем генетичен. И аз попадам точно в тия 5%. Има фаза, в който казваш защо Бог ни даде такава трудност, но ние знаем, че Той не греши, нали? Той не прави грешка. Той си има план, по-голям план, откакто може би ние можем да виждаме в момента. И ние виждаме колко Джейдън ни е дал в семейството и на хората. Хай, свидай!
Родих в майчин дом тук в София и педиатърката дойде още в реанимация да ми съобщи, че едното дете е с синдром на Даун. Беше голям шок. Разговора с персонала на родилния дом, вече неонатолозите, беше какво решение съм взела. Че тия деца се гледат много трудно, ще ни бъде много трудно и на двамата, при условие, че са близнаци и че по-разумното нещо е да остава детето в дома. Мъжът ми беше по-силният от мен и той категорично заяви, че това са нашите деца, каквито са такива, ние ще си ги гледаме и повече не се е повдигал никакъв въпрос. Не ги разделям, смисъл такъв, че го приемам като абсолютно нормално дете, което просто се развива мъничко по-бавно, но честно казано той повтаря стъпките на този юнак и не знам, мисля, че всичко ще си е наред. Тя е прекрасна. Просто не знам другите какво ще кажат, но през моите очи е едно съвършено дете. Това беше най-правилното решение за мен и всяко друго решение щеше да е травма за цял живот. За мен лично. Казвам се Валентина Николова, председател съм на Сдружение на родителите на деца с синдром на Даун. Моят личен призив като човек, като майка на дете с синдром на Даун и като председател на това прекрасно сдружение към всички хора е да проявяват повече разбиране към семействата, близките, приятелите, роднините, самите хора, които живеят с тази диагноза и с този синдром. Защото всъщност те са едни прекрасни деца, те са повече като нас, отколкото различни от нас. Хора, които заслужават уважение, хора, които са способни да правят всичко, което ние правим в нашето ежедневие. Хора, които дават много любов. Не знам, по някой път имам чувство, че те първо прохождаме в това как едно общество да е социално, да е гражданско. Ами, все някой трябва да е пръв. Че сме живели в някаква тъмнина. Ще се научим. Аз преди като съм чул дете с синдром на Даун, си представил нещо много по-тежко. Така си бил облъчен от етикети, които... Знаеш ли, аз съм много щастлива, че имах зад гърба си тази професия, тези колеги, тези контакти, тази информация, която сега наистина инвестирам в тази кампания. Защото по някакъв начин моята история е любопитна на вас, колегите журналисти. А пък аз сега от другата страна разбирам колко е силна нашата професия, каква сила сме и то колко благородна сила може да се вложи, да промени. И съм ви безкрайно благодарна за това, което правите, че подавате ръка и че помагате на всички нас, родителите на деца. Аз просто съм изненадан. Нещо ти тече покрай ушите, покрай очите. Чувал съм, че има такова нещо, но въобще не подозирах, че те изглеждат по този начин. Ето, някой трябва да те представи... Че имат дарби и таланти, доколкото знам. Имат изключително музикални и артистични създания. Между другото, по този повод, че не си представил, много хора, когато им кажат, че Яница с синдром на Даун, ме поглеждат така неразбиращо и казват: ама ти сигурна ли си? Да. Тоест, именно защото те си представят едно дете, едва ли не, както обичам да казвам, с рога и с копита, което плаши. Задраскано. И край. Абсолютно дефектно. А защо в болниците препоръчват да се изоставят? Това не мога да го разбера. Това е стара практика. Това също е непроменено нещо, което трябва да се превъзпита. Може би се прави с благородната, иначе привидна аз заподозрях друго да се подпомогне родителя. Не, аз заподозрях, че от 2 години ние се стремим тези домове да ги закриваме, нали така? Да. Обаче има едни хора, които работят тази система и те явно ужасно се притесняват от това, че изведнъж ще останат без работа. Не мислят, не подозирам такъв. Аз имам аргументи. Силвия, възможно е да ти кажа. Аз имам аргументи. Преди 2 месеца... Да си запазиш мястото, да лишаваш тези деца от родните. Само да го кажа това нещо. Преди 2 месеца една жена от малък град, не искам да казвам името, защото тези хора се притесняват на града, се свърза с нас, защото беше изоставила своето дете по препоръка на лекарите.
Водена от своите огризения, тя ни потърси, сякаш за да й помогнем да си го върне, тъй като имаше 2 месеца изпитателен срок да реши дали последно ще се откаже или ще си го върне. Помогнахме и срещна се с нас, видя нашите деца, видя, че ние не сме ни окаяни нещастници, които реват денонощно и така нататък. И поиска да си вземе детето. Оттам тръгнаха проблемите. Даже аз щях сега да ви моля да съдействате за помощ, но слава Богу, преди да дойда, разбрах, че тази седмица тя ще си гушне детето, че най-накрая го връщат. Тоест, направиха тези хора всичко възможно, за да я разубедат да си вземе детето. Наистина това не го разбирам защо се прави. Дори бяха я излъгали, че те ще направят всичките изследвания, ще го заведат в клиниката, в генетиката и така нататък, което тя може да го направи и сама. И въобще не е това проблема, но когато един човек не знае, той не е подготвен, той вярва на всичките тези неща. Дано да знаем все повече и повече. Честита номинация за Икар. Благодаря, много топла новина от 2 дена. Благодаря. Каква е ролята, доколкото знам, подобна? Да, както се досещаш, няма нищо случайно. Там пиесата е американска. Играеме в четвъртък на Връх Антонов ден в Младежкия театър. Пак едно момче, което му е сложено етикета болно, различно, така, не справящо се социално, и неговата сестра, чиято героиня сега аз играя. Всъщност той открива любовта и по този начин успява да излекува мен. Оказва се, че болното момче успява да помогне на здравия да бъде здрав и пълноценен. Така го е предложил и го е видял американския драматург. Играем го с голяма любов в Младежкия театър. Дори да не взема тази награда, аз съм много щастлива, че ми се случи тази Може би роля. това се случва и с тези деца. Макар и болни, те ни лекуват. Те не са болни, както каза наша майка. Ние казваме, че те не страдат от синдром на Даун, страдат хората, които си мислят, че те са по-различни от тях. Напротив, според мен тези деца ни променят към по-добро. Аз лично, откакто имам моята Яница, разбрах, че всеки ден е един подарък и щастието около нас. А от това, че сме прекалено лакоми, прекалено недоволни, е именно от това, че ние се гониме дивото, се гониме непостижимото. А щастието седи до нас и ни се присмива, защото ние просто не го виждаме. Добре, благодаря ви за този разговор. Аз благодаря. Силвия, един въпрос към... Само да ти благодаря, защото си вече истински приятел, който не брои хромозомите. Добре, благодаря. Един въпрос към Ивайло Христов. Имах дръзкото предложение един път, като пътувахме съвсем блатечки, да го питам, Весен, защо не питаш Ивайло дали би се съгласил да ме приеме наново във Витис и да ми бъде учител? Питай го. Че ме беше срам преди малко да го питам. Представи ви Силвия Лучева и Тони Маринова. Останете с нас след рекламите, когато пожелахте да говори големия актьор и режисьор Ивайло Христов.